Извинявам се, не излизайте. Една секундичка. Композитор Елена Кожуховска е от Москва. Току-що е била член на жюри на Млади таланти в Русия. И смятам, че ако сте присъствали там, тя щеше да ви даде гран-при. Това е моето мнение. Тя е композитор и музикант. Благодарим ви много. Беше чудесно. Значи, ако ще ни намерите, ще дойдете в Русия, заповядайте. Ще ви разведа из различни градове. Благодарим. Поздрав! Сред нас е госпожа Антоанета Шаркова, началник отдел хуманитарни дейности, международно сътрудничество и програми при община Димитровград. Има думата. Анелия, съжалявам, че наистина прекъсвам една невероятна вечер с малко по-сухите поздрави от моя страна и от страна на кмета, но наистина искам първо да кажа личното си впечатление. Отдавна не съм присъствала на такава великолепна вечер от поезия и музика, въпреки че моята специалност е много далече и от поезията и от музиката. Насладата беше невероятно, удоволствие за мен да ви поздравя и да ви благодаря. Ще използвам едни ваши думи. Господи, добре, че има хора като вас, хора, които поне от време на време да ни извисяват на едно друго равнище, където забравяме ежедневието и наистина като че ли политаме на крилата на ангели и ставаме по-добри. Благодаря ви, че сте тук. Искам да ви кажа, бъдете все така наши приятели, бъдете все така, помагайте на поетите от нашия град, макар и малък, в сравнение с огромната майка Русия. И дано пак да се виждаме, поне лично аз много ви благодаря за тази вечер. И приемете личните поздрави на господин Иво Димов, кмет на община Димитровград. Поздравителни адреси към вас и към всички присъстващи и към Клуба на дейците на културата в Димитровград. Уважаеми дами и господа, приемете моите най-сърдечни поздравления по повод провеждането на творческата вечер с поетесата Олга Малцева и пианистката и композиторка Елена Кожуховска. Възможността димитровградчани да се насладят на творчеството на имена от световната сцена е достойна за приветствие и инициатива. Надявам се, че Димитровград ще намери нови приятели в лицето на тези именити дами, които ще ни радват с таланта си. Пожелавам ви да продължавате да очаровате с нестихващата си енергия и ентусиазъм. Нека здравето, късмета и успеха ви съпътстват в общите ви пътища напред. Иво Димов, кмет на община Димитровград. Мили дами, бъдете здрави и никога да не ви напускат вдъхновението. И на господин Кмет. Само да вметна. Може ли да влезе? Да, разбира се. Само да вметна, въпреки че съм математик, съм завършила руска гимназия. Така че... Ще значи разбирате. Да. Благодаря. Живи и здрави. На вас. Един много хубав нашия роман с моите стихове и нейната музика. Запах рози подарю в тиши тумана. Радость с горечью впитает нежность сердца, но от горечи лишь привкус на губах. Так открой души своей, скорей мне дверцу, я явлюсь тебе, быть может, в светлых снах. Запах розы подарю в тиши туманов, напою тебя предутренней росой. Запах розы удивительный и пряный предначертан нам с тобой. Горечь
горечь радости, как скорая разлука, радость горечи, как розы аромат. Никогда не сможем жить мы друг без друга. Подари мне на прощание нежный взгляд. Снова мчусь туда, где снишься мне ночами. Снова ждешь меня, и я к тебе вернусь. К нежным розам прикоснусь тогда губами, и исчезнет в море счастья наша грусть. Запах розы подарю в тиши туманов, напою тебя предутренней росой. Запах розы удивительный и пряный предназначен, предначертан нам с тобой. Мой най-любимий романс е "Зацелуй меня своей нежностью". Госпожа Шандуркова, която го превежда, тя ми казва, че толкова е било трудно, понеже наистина Олга, когато говоря аз, значи с голяма страст и обич го написах. Зацелуй меня своей нежностью. Ще ме целуваш с твоята нежност. Еляна Кожуховская, Ольга Мальцева-Арзен. На Атанас. Угости меня чашей бодрости, подари глоток терпкой свежести, искупай меня в море радости, зацелуй меня своей нежностью. Зачаруй меня своим голосом, обними меня взглядом искренним, распуши рукой мои волосы и звезду вплети в стих изысканный. Утоли печаль моей юности, раздели мечты моей зрелости. Если я грешна, то меня прости, ничего уж тут не поделаешь. Подари мне звук шелестящих снов, нарисуй туман серебром дождей, приласкай меня ожерельем слов, зацелуй меня добротой своей. Угости меня чашей бодрости, подари глоток терпкой свежести, искупай меня в море радости, зацелуй меня своей нежностью. Един романс с превода на госпожа Шандуркова, което после ще прочете превода. Ами сега е романс само за тебе. Тебе одной. И музиката е посветена от Елена Кожуховска на мен, а стихови са посветени на една дама, която е тук. Няма да казвам коя е. Да знае всяка от вас.
че е точно за нея. Тебе одной, на всички дами от град Димитровград и наоколо. Одной тебе дарю я небо, лишь для тебя зажгу звезду. Пусть это быль, а может не быль, лишь для тебя слова найду, чтобы утешить, если плачешь, если смеешься, поддержать. Я просто не могу иначе. Ты излучаешь благодать. Нет, не небесную, земную, я прикоснуться к ней могу. Тебя любовью очарую, костер зажгу я на снегу, сожгу в нем прошлого сомнения, согрею взгляд лучистый твой, нарушу грез уединения, любовь отдам тебе одной. Одной тебе рябины россыпь, тебе одной калины кисть. К твоим ногам бросаю росы, взамен свою доверь мне жизнь. Одной тебе дарю я небо, лишь для тебя зажгу звезду. Пусть это быль, а может не быль, лишь для тебя слова найду. Тебе одной дарю я небо. Марийка ще го прочете на български, а после ще кажа още няколко думи за всички. На теб дарявам аз небето, за теб запалвам и звезди, където и да си, сърцето за тебе думите реди. Заплачеш ли, от мен утеха, засмееш се, до теб съм пак. Крепиш ти любовта ми крехка, строи от тебе благодат. О, не небесен, само земен, ще те докосна аз с ръка, с любовен чар и огън вечен, за теб ще пална аз снега. Изгарят минали съмнения, ти грееш с погледа лъчист, и рухват моите тежнения, животът грее нов и чист. Пред теб рябин ще посипя, калинов цвят ще те краси, росата в пътя ти ще пия, живота си ми довери. На теб дарявам аз небето, за теб запалвам звезди, където и да си, сърцето за тебе думите реди. Искам да ви изкажа нашата искрена благодарност, че сте дошли тук, че знам, госпожа Анелия Ради е казала, че днеска навсякъде в Димитровград има много различни развлечения. Благодаря ви, че сте избрали именно нас. И радвам се много, че поне малка капка от нашата сърдечна обич е попаднала във вашите ръце, като роса от стихотворение на Димир Демирев, много прочуто в Русия. И искам да ви кажа, че много хора от вас са поканени в Русия
Тази година. Не знам кой ще дойде. Аз изпратих покана на господин Димир Демирев, госпожа Шандуркова, Антонина Капралов, разбира се, Величка, която едва на миналото година, и на Иван Маринов, и на всички поети, на всички обичащи поезия и най-важното, че обичащи Русия. Искам да ви кажа, че моя конкурс сега се занимава не само с руски, български, украински, обаче и с полски стихове. Имаме преводачка Дорота Святска. Аз също говоря полски днес, с голямо удивление проговорих с чудесен български художник Жека на полски език и беше много приятно да говоря с него на полски език. Така че нашите славянски сърца, всички сме заедно. И в нашите сърца звучи музика. Музика на Елена Кожуховска, музика на обич, музика на нашата дружба. С голямо удоволствие, още от сега, ви каня всички на есен на следващата